родното производство да достигне до повече потребители. Това е целта на изложението «Подкрепи българското», което събра десетки производители и преработватели от Хасковско. Основното, от което се оплакват стопаните, вносят на чужди продукти. Панка Георгиева отглежда 6 декара лозя в Белица. Въпреки градушката на пролет, грозето е хубаво, но вносът подбива от цената. Като направят внос, ние не можем да си пласираме стоката. Но когато няма, сортовите след като са хубави, нали, гроздата, изкупува се, като го харесат, веднъж като вземат търговците и продължават да ни търсят. Производителите на капия също се оплакват от ниските цени заради внос на чушки от Македония, Гърция и Полша. Така добрата реколта не може да се реализира на пазар. Взимат на 60 стотинки. Миналата година 80 беше, тази година е по 50-60, зависи 40. Зависи как ще е. Успявате ли да си покриете разходите и да остане за печалба? Момент, успяваме. С 100 декара сме. Заместник министърът Цветан Димитров бе категоричен, че българските стоки са с добро качество и Земеделското министерство нямало да позволи пазарните ниши, традиционни за България, да бъдат заети от чужди производители. Когато говорим за стоки качествени, за стоки, които са традиционни за българския вкус и за българския потребител, няма как да не защитаваш своя пазарен дял. Според вас нормално ли е да допуснем на българския пазар да идва кисело мляко от Дания? И това да ме извинят присъстващите, ама това е някаква перверзия. А по-малките производители на кисело мляко в Хасковско казват, че трудно успяват да реализират продукцията си заради огромната конкуренция в бранша. В България трудно се пробива с истински продукти. Не ползваме никакви добавки към млякото, натурално мляко е. Малко по-трудно се продава на пазара, защото българите са свикнали на кисело мляко, което е по-сладко, по-гъсто, а нашето не е такова. Добрата новина е, че представители на търговските вериги вече са влезли в контакт с Земеделското министерство, за да договорят задължителен процент от продаваните стоки да бъдат български. Сега говорим за едно споразумение над 50%. Сега до къде ще стигнем, ние натискаме нагоре, нали? Те надолу, но по принцип над половината. А отчетите показват, че земеделието се съживява. Например, Хасковска област само през последните 3 години със 130 000 декара се увеличива площа на трайните насаждения, в това число и на винените лозя. Животните, които подлежат на подпомагане, също са нараснали. През последните 2 години говедата са се увеличили с 30%, козите с 14%, а овцете с 15%.